този скицник рисува членстоноги. Елате да добавя още едно към колекцията. За днешното насекомо аз съм избрал член от семейството на мраволовите и по-конкретно Dobsonfly, или поне така се нарича с българска транслация. Dobsonfly е водно насекомо, което играе доста важна роля в екосистемите в Северна и Южна Америка, както и Азия. Те са едни от доста по-големите индивиди от тяхното семейство, с дължина от 7 до 12 см и размах на крилете до 18. Техните ларви се наричат хелграмити и са доста популярна естествена стръв за риболов. Както споменах, тези животни са важни за екосистемата, в която те се намират, и то е по-конкретно, защото Dobsonfly е индикатор за чиста вода, тъй като ларвите не понасят замърсяване. В допълнение към това, ларвите поддържат и баланса в реките, като регулират популацията на водни организми. И не се лъжете, те малко или много приличат като излезли от Resident Evil. Характерно за външният вид на тези насекоми е, че притежават два чифта прозрачни криле, сгънати над гърба, дълги антени и масивна глава. Макар мъжките да изглеждат доста заплашително, щипките им са за ухажване, не за нападение. В сравнение с мъжките, женските имат по-къси, но по-здрави щипки, което означава, че заради тези по-здрави челюсти могат да ухапят, но не са опасни за човека. Както също и ларвите, които също могат да хапят. Честно, харесвам и формата, с който работя. На такива малки листчета е лесно да можеш да експериментираш, тъй като не се изисква планиране като при по-големите формати за рисуване, по-големите формати скицици за рисуване. Така че добавяме фон и ето така изглежда финалния вариант. Като преди да си тръгна, искам да ви оставя едно предизвикателство, а то е да нарисувате някое насекомо, използвайки само химикал.